кадър, нали? Все ми е тая. Това ще го пращам на Марко, няма да го качвам на реклама това нещо. Така. Помещение 1. Тук е било магазинче с кафе, цигари, алкохол. Магазин, кафе, цигари, алкохол е било тук. Да. Тук се продавало се оттам. Добре. Така. Това е тук работна площадка. Хайде да разлежа надолу. Влизаме в първия етаж на заведението. Тук е асансьор на заведението. Мазетата не ме интересува, човек. Асансьор на заведението казвам. Има асансьор на заведението. Да, това ти е асансьора. Значи, Марко, това е асансьор на заведението до 3-те нива вътре. Вътрешен. Тук долу ти е мазето. Няма влизане на мазето. Тук сте стълбите. Добре, мазетата няма да слизаме. Тук ти е банята на персонала. Това е баня за персонала. Или за каквото и да е. Добре. Така. Едното голямо помещение е тук. Тук ти е кухнята за кухнята ти. Това е кухня. Да. Аспиратори. Тук са гливничките, студена, топло, всичко. Чай само да снимам и наобратно. Това какво е сега? Първа търговска част. Първата търговска част. Първа търговска, тук може да се сложат като маси, може да се сложат. Тук може да се сложат маси след ремонт, разбира се. Никой не го обсъжда това нещо. Това има заден двор ли? Това ти е отпред. А? Това ти е отпред. А, това отпред? Да. Еба, то лабиринт. Така. То е огромно, бе, мен. То е огромно, бе. Тук може да направим. То е много голямо. Тук има още една част, която може да се... Схема за евакуация. Тук ти е асансьор, виж, тук имаш асансьор още един. За храна. Още един асансьор. Каспел. Добре. Така, тук ти е главният ход, който... Тук вече може да се направи тук. Ние от тук ли влезнахме? Не. Бах ти лабиринта това. Така, тук ти е мазето. Отдолу имаш още... Тук ти е мазето. Отдолу имаш още... Може да се направи още бани, може да се направи всичко, да се прави. Долу е мазето, няма да влизаме надолу да го гледаш. На място ще го видиш на живо. Така. Това ти е горе, последната е търговска част. Едната страна ти вие към улицата. Тук имаш... Той натам има, като гледам. Да. Тук имаш туалетна, две туалети имаш. Две туалетни. Заключена. Сигурно искат 50 стотинки за туалетна. Още едно помещение. Тук имаш съндък. Какво има? Сейф. Гардероб? Сейф. Сейф. Да. Има метален сейф за пушки. Добре. Да. Сега отиваме от тук, отиваме в другото помещение, което е с излизат към двора. Добре. Натам, нали? Да. Тук имаме Туалетно.
Още помещение с тоалетни. Тук имаме друго помещение, което има изглед към заден двор и има и заден двор. Ето това дворче е към ресторанта, нали така? Да. Тук има още едно помещение от страни. Какво има още? Още едно помещение. Бах, толкова помещения. Тук вече как може да стане трето? Тук може да стане бахти и дискотека и ресторант. Може и трето. Мога да правят и една сауна вътре за долу в мазетата. Тук ти е кухнята. Тук е кухня. Така. И тук ти е връзката между втори и трети етаж. Още едни стълби надолу. И бахти лабиринт. Това е. И асансьор. Да. Добре. Това е. Там мазетата няма минаваме. Не, мазетата без. Това ли е цялото?